преди време те срещнах с две щури хлапета – Анди и Тери и тяхната още по-штура 13-етажна къща на дърво със своите алеи за боулинг, прозрачен плувен басейн, водоем са кули човекояци, машина за маршмелоу, която изстрелва бомбони право в устата им веднага, що му сети, че са гладни. И какво ли още не? Е, е същите тези штори хлапета разшириха своя дом с още 13-етажа. Чудите се какво толкова могат да измислят, че да я разширят двойно. Почакай и ще разбереш! В 26-етажната къща на дърво ще откриете блъскащи се колички, рампа за скейборд, арена за кални боеве, антигравитационна камера, сладкарница с над 78 вида сладолет, в която сервира новият им робот Едуард с ръце лъжици. И още! езеро за зимна парзалка с истински пингвини канкьори, звукозаписно студио и внимание! Гибелен лабиринт, който е толкова сложен, че никой от влезлите никога повече не е излязал. Е, как ти се струва? Искаш ли да станеш част от 26-етажното дървено приключение на Анди и Тери? С приключенската книга 26-етажната къща на дърво избълбукала от штурата фантазия на Анди Грифиц, най-известният австрийски детски писател и забавните иллюстрации на художника Тери Дентън «Това е възможно».